Вие сте с 8-то издание на Софийския международен литературен фестивал. Това е неговият трети ден, а след малко ще започне втората ни среща днес. В рамките на тази годишното издание, което се случва изцяло онлайн, Софийския международен литературен фестивал обръща внимание на няколко инициативи, навременни, можем да кажем, реакции на кризата, в която се оказахме през 2020 година. Една от тях е проект на независимото списание за култура ВИШ. От екипа на списанието още през пролетта поканиха различни автори, писатели, поети, фотографи, илюстратори да реагират. Темата е когато навън е навътре. Творбите, които от ВИШ събраха, са на 72 автори. И за щастие в края успяха да издадат печатно издание, което събира тези работи. Днес ще си говорим за него. То ще бъде представено от издателката Камелия Величкова, от един от редакторите Светослав Тодоров, а модератор на разговора ще бъде Ана Благова. Доколкото зная, ще се включи специално Теодор Ушев, но ще разберете как, ако останете с нас. До след малко. Здравейте от нас! Аз съм Ана Благова и за мен е изключително удоволствие да съм тук на сцената с Камелия Величкова, издателят на ВИШ, и Светослав Тодоров, редактор в ВИШ, редактор на книгата, мой колега, журналист от други издания също така. И да говорим за вашата, според мен, изключително навременна журналистическа реакция. Да говорим за културната журналистика и за това как вашето издание всъщност в тази кризисна година избра да направи един изключително амбициозен, според мен, и навременен проект. ВИШ излиза от 2012 година. За това време много списания, издания за култура се появиха, изчезнаха, появиха се отново. Знаем, че за журналистиката е трудно по принцип в България. Но за мен ВИШ е специално, защото има много ясно изразена концепция, включително графична. Той излиза всеки месец и показва актуални събития от културния ни живот през личностите, които ги създават, и е придружено с илюстрации, много специфични, които го отличават от всички списания на този пазар. Но искам да помоля Камелия да представи зараждането на идеята на ВИШ и концепцията, както тя я вижда. Концепцията и формата на ВИШ много се промени през последните 8 години. Всъщност това е едно от нещата, които аз най-много харесвам в нашата работа. Тази свобода постоянно да може да експериментираме с формат, с хартия, с съдържание, визуално. Аз съм донесла даже тук да покажа на зрителите, така изглеждаше ВИШ в самото начало. Беше съвсем малко джобно издание, като пробвахме с различни формати, различна хартия. Виждате, че визуалната част още от самото начало на изданието присъства много силно при нас, но тогава ВИШ беше по-скоро, отразяваше месечните теми в областта на културата и имаше доста голяма справочна част с културната програма. Докато с времето разбрахме, опипвайки почвата и сменяйки най-различни формати, че всъщност това, което ни влече, е развиването на тематични издания. И много често са ни питали дали сме готови с темите за предстоящата година, но не за добро или за лошо, никога не сме готови с такива теми. Винаги се опитваме да търсим актуалност на събитията, това, което се случва сега на момента, защото виждаме как света се променя толкова бързо, че всъщност трябва да си гъвкав, за да можеш да напипаш актуалната тема. Ето преди няколко месеца искам да покажа този брой, който издадохме, който е свързан с връзката между изкуство и протест, който се появи в един момент, отразявайки не само протестните събития в България, но и тези в Беларус, Щатите и въобще връзката между всичките явления. И другото нещо, което смятам, че ни отличава, е наистина тази силно визуална концепция и част от изданието, тъй като нашата мисия винаги е била да даваме поле за изява на млади и талантливи български творци. Това да бъде една платформа, те да покажат работата си.
И според мен, между другото, е много отличително от това, че ВИШ започва всъщност в Бургас. Тъй като изключително, като цяло според мен в българската медийна среда има много малък свеж приток от издания, които идват от градове, които не са София. Така че и те да се развият не примерно да умрат за година-две, а всъщност да имат по-дълъг път, който да не бъде само на местно ниво, а да се разрасне и страната. Така че според мен това също е доста, доста отличимо. Аз бих предложила да видим част от кориците на ВИШ, които за мен правят всеки брой, нещо като колекционерско издание. И да ви попитам, всъщност защо се насочихте натам, откъде намирате това богатство на илюстратори? Или може би то съществува, а е до някъде пренебрегнато в печатната практика в България? То съществува и голяма част от илюстраторите всъщност с времето сами почнаха да ни търсят, да ни показват работата си. По някакъв начин смятам, че това е свързано с доверието, което сме създали в медията и цялата тази творческа общност от илюстратори, фотографи и художници припознават изданието като адекватна платформа, в която да изразят себе си, да покажат работата си. Така че много сме им благодарни за това доверие, което ни гласуват. Доколко е пренебрегната илюстрацията в печатните медии, аз си го обяснявам с това на големия бум, който настъпи с фотографията и въобще цифровата фотография. Мога да кажа наблюдението ми покрай опита на баща ми, който е създател на един от първите фотографски сайтове в България. Всъщност в един момент се появи едно огромно количество доста добри фотографии и някакси фотографията е по-достъпна и така си обяснявам, че голяма част от печатните издания ползват всъщност фотография. Но за мен и двете са еднакво важни, еднакво важно е да присъстват в изданието, защото пък илюстрацията помага, когато трябва да илюстрираме по-абстрактна тема, въвеждаща тема на броя или пък кориците. Опитаме се винаги илюстрацията на корицата, тази на Мария Налбантова, една от любимите ми корици, да бъде свързана с неща, за които говорим, някакси да дава рамката. Според мен това богатство идва и от факта, че има ужасно много неразказани истории в нашата среда и ужасно много артисти в различни направления, чиято изява малко или много преминава през по-нишови канали, може би по-академични. И всъщност според мен има, нали, всяко поколение си носи определен дух, заряд, но дали заради спецификата на онлайн средата в момента или офлайн, сякаш много трудно в България може да видим някакъв моментум, определен почерк на определено поколение, определено направление. Така че, когато има издание или въобще някаква платформа, която да обере този потенциал, действително се получава интересно. Това, което е много интересно в случая на корицата на Мария Налбантова, че примерно тя беше инцидент. Той е незавършена работа, ако не се лъжа. Да. Така че, когато въобще има по-близък контакт и ентусиазъм от двете страни, според мен, действително се получава някакъв документ на времето, на хората, на тяхното развитие дори през годините. И мисля, че до някъде и всъщност и книгата, която Виши и Жене 45 издадоха, е по подобен начин документ на точно този момент. Да, зададох въпроса за илюстрациите, защото книгата е естествено продължение за мен на проекта на ВИШ и много по-адекватно, но и също, извинявайте, много по-амбициозно. И това за мен е също изключително интересно. Нека споменем, че ВИШ се разпространява безплатно, разпространяваше с печатно. Все още се разпространява печатно и в Бургас, в Пловдив и в София. И това прави бизнес модела му доста изложен на рискове, предполагам, защото какво прави едно списание за градски живот, за актуални събития, когато няма градски живот и няма актуални събития, както внезапно ни се случи през пролетта. И искам да ви върна към този момент и да ни разкажете как реагирахте и как стигнахте до идеята за книгата. Всъщност ние в този момент бяхме почти готови със следващия брой, който по ирония на съдбата беше посветен на независимите печатни издания. И този брой така и не видя бял свят. Единствено онлайн публикувахме нещата, които бяхме подготвили. Моята първоначална реакция към ситуацията беше, че всичко се срутва, това е края на ВИШ, защото ние изгубихме не само рекламодателите, от които се издържа
списанието благодарение, на които може да излизаме на печат, но и разпространителската си мрежа в този момент, защото всички места, в които се разпространяваме, затвориха. В следващия момент обаче не съм много сигурна точно как се роди идеята, вече не помня много добре, но това, което си спомням е, че личното ми усещане беше добре, ако всичко след 8 години, нещо, което толкова много любов и работа си вложил, ще приключи по този начин, нека поне да е по начин, по който да е запомняш се, да може да дадем най-доброто от себе си и да покажем един брой, макар и виртуален, който да разгърне потенциала ни, да покаже това, което наистина искаме да правим. Един много по-визуален брой, много по-поетичен брой. И брой, в който от друга страна може да помогне на целият творчески сектор, който в тази криза всъщност изпадна също в много неприятна позиция. И по някакъв начин за всички тези хора, които се включиха, това беше една възможност за вдъхновение, за работа. И от друга страна да покажат всъщност своята работа на една по-широка аудитория. Според мен това, което е доста отличимо в ситуацията, че когато я няма познатата градска динамика, събития и така нататък, просто идва друга динамика на нейно място. И може би всъщност до голяма степен и други правила за това как създаваш определен проект, продукт, инициатива. Защото до голяма степен всичко, повода да си говорим е всъщност парадоксален. Ако нямаше, нали, събитие с такава общочовешка значимост, която да промени до такава степен ежедневния живот и медийните процеси, нямаше да го има този open call. Ако той нямаше да прерасне в книгата, и като обикновено една книга отнема много-много повече време, отколкото всъщност тази беше създадена и вече сред хора. И подготовка по една изложба, мисля, че не го споменахме все още, но всъщност цялата част от книгата се превърна в изложба в Кредо Бонум, която отвори началото на лятото, ако не се лъжа. Да, се превърнах в пътуваща изложба и отиде в Пловдив след това. Да. Така че това, че за 3-4 процеса се случи анонс, селекция, книжно издание и изложба, и никой не беше много ядосан от това. Може би се справихме генерално казано. Това наистина е някакъв огромен парадокс, тъй като процеси, които отнемат повече от година, всъщност отнеха няколко месеца. Тоест, действително се променя правилата и просто си следваме, така да се каже, духа на времето в случая. И изисква и ужасно много организаторски и въобще усилия в този критичен момент. Просто довожиш всичко от себе си. Нека да покажем книгата. Това е едно изключително изящно издание наистина. И сме подготвили и илюстрации от него, които ще покажем по-късно. В него се събират творби на наистина над 60 автора. Много от тях ще видим и като гости на фестивала, като Георги Господинов, Иван Ланджев, още до вечера. Но и адски много илюстратори, изключително много български художници и илюстратори. Разкажете за част от авторите и илюстраторите в нея. Аз искам да започна с това, че за мен много ценното в този проект, който първоначално беше онлайн издание, прерасна в изложба и книга, беше това, че ние дадохме време на всички тези творци от 10 дни да ни изпратят, да подготвят, да ни изпратят своите творби. И това беше много ценно от тази гледна точка, че всъщност първата изолация, първия локдаун ни създаде едно наистина много по-различно усещане за света и за тази голяма промяна, която настъпи в живота ни. И творейки в тези първи 10 дни на изолацията, всъщност успяхме да запечатаме един много автентичен образ на мислите ни, на чувствата ни, на това, което ни вълнува в този момент. И според мен това е един такъв момент в историята, който няма да се върне, няма да се повтори. И този документален момент на книгата също е много, много важен и много интересен в нея. От друга страна, това, което ми харесва, е точно това разнообразие на техники, на стилове, на жанрове, на автори. Имаме автори от различни поколения, от различни краища на света. Най-малкият участник е само на 15 години с страхотно нещо, Георги Янчев, може би ще го покажем тук на екрана. А това пък е София Димитрова, чиято е страхотната корица на книгата и сме много благодарни. Ето това е Георги.
Светли, ако има нещо да добави по работния процес. Това, което според мен е много интересно в продължение на мислите ти, че все едно няма условна йерархия в селекцията. Виждаме наистина както човек като Теодор Ушев, така и хора, които мисля, че за първи път въобще са публикувани на хартия. Така че, да, според мен... Нали, когато, да кажем, едно толкова масово събитие, самото събитие създава рамката, не толкова избора на артисти или селекцията. Колкото до самата селекция беше интересно, че когато, нали, имаме подобно явление, много хора всъщност пишат или рисуват горе-долу за едно и също. Имаме изключително много неща за хора, които са сами в стаята си, хора, какво те виждат през прозореца. Това е повтаряща се тема в огромен процент от творбите, които получихме, без значение дали става въпрос за по-известен или по-неизвестен артист. И така че според мен това е някакси интересното, че независимо кой какъв опит или ерудиция има, в крайна сметка едно нещо може да повлияе на всички еднакво. Да. И понякога наистина е трудно да избереш чий балкон е по-добър от другия. Разбира се, изключително интересно би било да чуем как самите автори са преживели изолацията и са реагирали на тази покана в техни собствени думи. И един от тях ще го направи, макар и виртуално, от Париж. Теодор Ушев. Всъщност моето участие в списание Виш не беше преднамерено. Аз още в първия ден на карантината започнах да рисувам едни рисунки, които нарекох скицник на карантината. Целта на тези рисунки беше преди всичко да имам цел за утрешния ден. Всяка рисунка беше номерирана, датирана с утрешния ден. Това беше един важен акт, че всяка сутрин, когато се събуждах, аз рисувах една рисунка, която всъщност беше моето утре. Имах нужда да имам някаква перспектива, някакво усещане за утре, за бъдещето, а не да седя и да мисля колко ми е лошо, колко съм депресиран. Какво се промени от тогава до днес? Ами, не много. Всъщност цялата година беше такава, едно обръщане към себе си. Аз в момента, по време на втората вълна и втората карантина, продължавам да рисувам. Този цикъл нарекох Дневници на карантината 2. Този път рисунките не са датирани с утре. Този път рисунките не са датирани въобще. Те са в едно пространство, в едно време, което няма измерение, което няма вчера, днес или утре, което няма номера или дни. То е като нашето разтваряне в едно безвъздушно пространство, в което всички сякаш летим и не можем да намерим нашето фиксирано място в пространството тире времето. Как се отрази на мен тази година? Разбира се, както всички останали хора, загубих много средства, много финанси, много перспективни проекти, но спечелих най-важното. Спечелих време, концентрация, спечелих много идеи, спечелих едно концентрирано и много задълбочено работене, успях да снимам филм. Мога да кажа, че това е в личностен план и в творчески една от най-успешните ми години. И то не е заради наградите, които спечелих, и не за признанието, а за изграждането ми като творец. Как се отрази на изкуството? Подобни кризи няма как да не се отразят на изкуството, но аз смятам, че отражението му е изцяло положително. Кризите винаги разтърсват тинията, горния пласт. Аз смятам, че в резултат на тази криза ще се появят нови произведения, нови творци, нови артисти, много по-интересни и по-радикални от това, което имахме. Аз смятам, че изкуството беше в тотална криза и затлаченост, както и обществото като цяло.
Затова 2020 е една от най-добрите години, която може да се случи на човечеството въобще. При всички положения е най-добрата година на 21 век. Не знам, съгласни ли сте с това, което Тео каза последно, че всъщност тази криза, особено за изкуството, ще бъде, ще е тласък напред. И смятате ли, че когато навън и навътре го отразява? Аз съм абсолютно съгласна. Смятам, че в изкуството винаги трябват големи кризи, за да има пренареждане на пластовете. И всъщност ние даже подготвихме след изолацията един брой, който е посветен на киното и на това как те първа, защото в момента е трудно да се снимат филми, но тези теми, които са свързани с пандемията, с изолацията, с промяната на света през последните месеци, те първа ще ги виждаме отразени в киното, в театъра, в литературата. Според мен по-скоро сцената ще отиде настрани, отколкото напред или назад. Примерно е много интересно как, да кажем, киното в момента има много по-странни отношения с, примерно, стриминг услугите. И ще е интересно, примерно, да кажем, какви нови форми на разпространение ще има, да кажем, визуалното изкуство или книгите. Тъй като според мен всъщност има всъщност голям консерватизъм според мен от към това през какви форми употребяваме или преживяваме определен проект. Те не се сменят според мен чак толкова много. Докато, примерно да кажем, ето, кината са затворени в различни страни, променя се ситуацията, в която преживяваме определено съдържание. Това според мен е много по-трудно адаптивно в случая, може би, на визуалното изкуство. Така, което, нали, е преживявано в галерии, в книги, в книжно тяло, изисква движение, така да се каже, ти да се срещнеш с определена творба. Така че не съм сигурен дали всъщност ще излязат огромни революции, но със сигурност ще има някакви доста, не знам, странни ходове настрани, които може би ще доведат всъщност до добрите стари модели обратно. Да. В предговора на книгата говорите, че изкуството ни кара да видим нещата по нов начин, или поне това е неговата функция, че с тази книга се надявате да се отървем от многото автоматизирани мисли и чувства, които имаме напоследък. Естествено, всички гледаме едни и същи новини по всички канали и сме изпълнени, предполагам, с много вече наистина автоматизирани мисли и чувства. Исках да ви попитам и да ви помоля да представите няколко произведения ваш от книгата, ваш подбор, които особено много отразяват вашите собствени чувства на изолацията и които особено много ви подействаха по този начин. Аз съм подбрала произведения на няколко автори, които работят в различен жанр, с различни техники и всъщност са представили различни теми в книгата, което за мен е едно от богатството на този проект. Това е една страхотна художничка, която много харесвам, Вяра Бояджиева. Тя всъщност прави точно това обръщане отвън навътре. Точно това, че затворени в стаите си, в къщите си, в един момент сякаш времето се забавя. Ето в този втория кадър може да видите как сенките, като че ли едно усещане за по-бавно време и едно чувство на вглеждане навътре, във вътрешния ни свят. Нещата, които до сега са ни изглеждали рутинни, скучни, които сме подминавали в забързаното ежедневие, изведнъж сякаш пандемията насочи фокуса към тях и ни отвори очите за нещата около нас, за света около нас, за това да виждаме в дълбочина това, което се случва около нас. Следващата илюстрация е на София Поп-Йорданова. Подбрах тези двете художнички, които общото между тях е, според мен, първо темата, която се разгледа. Лето София не гледа към стаята си, но тя пък гледа през прозорците на къщата си, какво се случва отвън. Гледките, които е виждала всеки ден, изведнъж стават различни, някакси приказни. Но това, което много ми хареса и в двете, е, че всъщност медията, която са избрали да се изразят по време на изолацията, е джобният тефтер. И всъщност те са скицирали всички тези неща в едни малки тефтерчета, които
който по някакъв начин тефтера се превръща като символ на цялото това време на изолацията. И това много ясно се видя в изложбата, която направихме благодарение на Весела Ножарова и Симеон Василев в Кредо Боном, защото там можахме, въпреки че е страхотно всичко това да бъде събрано в една книга и в един печатен продукт, е на съвсем друго усещането, когато видиш нещата на живо, видиш ги в мащаб и видиш всеки как е избрал и върху какво е избрал да твори. Следващата илюстрация, следващия автор, който съм избрал, е Любен Петров. Той е един доста интересен български художник, който от години живее в Дания, Белгия, не съм много сигурна. И на по-добро място. Неговата интерпретация на темата за изолацията всъщност се нарича Танца на смъртта. И не случайно избрахме книгата да завършва с този танц, както и с прекрасното стихотворение на Надя Радулова, Изкуството да говори с мъртвите. Защото, да, смъртта някакси като финал на книгата и като финал на живота, но и връщането на тази тема в ежедневието ни, за това, че сме смъртни. Защото някакси преди пандемията човечеството така се беше засилило да живее, все едно всички сме безсмъртни, все едно може да експлоатираме земята колкото искаме. И това е един неизчерпаем ресурс. И някак си, може би, пандемията ни помогна да си отворим очите за това, че нищо не е вечно и че трябва с по-голямо внимание да се отнасяме към живота и въобще към планетата като жив организъм, което може да видим и в следващата му творба. Любо пък е избрал да... Неговите са огромни в мащаб платна, той рисува с масло, което се вижда. И наистина разликата в мащаба между малкия джобен тефтер и тези големи маслени платна на мен лично много ми допада. Следващата и последна авторка, която съм избрала, е Мила Янева Табакова и нейните комикси, в които тя представя карантината и изолацията през погледа на собственото си дете. За мен тази тема е изключително близка, защото аз самата преживявам изолацията през погледа на дъщеря ми. И всъщност ми харесва точно това преживяване през играта. Малко ми напомня на филма на Роберто Бенини «Живота е прекрасен», в който детето изживяваше войната под формата на игра. В един момент трябва да говориш и да общуваш с децата на тази тема, но не и да всяваш страх в тях и, нали, този баланс между двете неща. И всъщност мисля, че това е една изключително подценявана тема в общественото говорене, защото е изключително важно да говорим с децата за това, което се случва, за променящия се свят. И всъщност не знам дали си даваме достатъчно сметка, че в момента израства едно поколение, което изцяло се променя тяхното представяне за общуване и още сме напредната, за общуване и за комуникация, въобще им ролята на технологиите в цялото това нещо. Да не говорим, че с пандемията се засили изключително много и говоренето за фалшиви новини, конспиративни теории, и си мисля, че е много важно още от най-рана детска възраст в образованието на децата да може да се прокара тази идея и ние да възпитаме в тях умението да проверяват информацията, да знаят как да търсят информация, и това е една изключително важна тема в съвременния ни свят, точно за това поколение, което идва след нас. И сега ще видим малко фотография от Мартин Илиев, който... Според мен е много интересно, че в момента, особено за хора, които снимат, е, че когато има по-малко хора, улиците са по-пусти, излизат сякаш съвсем други елементи, отсъствия, архитектура, форми. И това до някъде може би го разпознавам и от самия себе си, тъй като снимам непрофесионално, но примерно често се казвам, ето имам тези 50 метра до магазина, възможно ли е нещо интересно да изникне там. Така че това според мен е нещо много интересно във фотографията в момента, че човек всъщност работи с отсъствие вместо с присъствие. Да, и след това също можем да видим от две илюстраторки, които
също познавате като авторки на много книжни обложки и корици. Да, това е още малко от Мартин Илиев. Да, това е Омана Кацарска. Това някакси много ми напомня за това как човек живее с определени спомени или всъщност малки срещи и изведнъж се получават. Изведнъж паметта на човек ги приема като нещо много по-значимо. Веднъж се видях с един съсед и за 15 минути си говорихме за всичко, което не се е случило през последните 5 години. Така че някакви такива моменти според мен са много интересни, че нещо, което забравяш след един час в нормалната динамика на ежедневието, в случая е нещо съвсем различно. Да, и тъжно, може би. Да. Това е Виктория, известна също като Маус. Тя е стрит арт артист, предимно позната във Варна, но също така нещата, които прави като стрит арт, са из цяла България, включително в София. И това е нещо, което е доста нетипично, тази работа между цветовете, с които тя работи доста често, но и работата с, нали, и текст, шрифт, архиви и така нататък. И според мен това също може би е нещо, което тя не би направила, ако не беше тази по-специална ситуация. Така. Аз само да добавя до нея, защото аз също много харесвам тази работа. Харесвам и посланието „Всички сме свързани“, и някак си през книгата нейното послание звучи много силно, защото да, ето, независимо къде се намираме, независимо професионално как сме се реализирали, дали сме на 15 или сме на 60 години, всички преживяваме това, което се случва в момента в света, и всички сме свързани по някакъв начин. И дори сякаш някой да не си дава така да се каже, дори някой да смята, че не го преживява, според мен много неща сякаш се промъкват подсъзнателно. Така че ще има някакви такива после ефекти, които също според мен ще са интересни в следващите години. Да, като мисля, артистична интерпретация. На всички ни се случва напоследък да отидем до магазина, може би облечени в тържествените си дрехи, защото няма къде да ги носим, да, и да срещнем някой. В магазина. Нали? И аз така. Да срещнем някой случайно, надяваме се да срещнем някой случайно, и за 5 минути да си говорим какво сме правили в последните няколко месеца. Списанието се превърна в книга, книгата се превърна и в изложба. Какво предстои всъщност за вас от тук нататък, извиш? И как ще се издържи самото списание? Ами честно казано не знам какво предстои. Може би това е един от уроците на пандемията, че ние много често правим планове за бъдещето и винаги виждаме нещата как ще се случат, устремени в някакви цели, и изведнъж се случва нещо, което тотално преобръща живота ни и ни показва, че каквито планове да имаме, нещата се случват по друг начин. Така че аз наистина не знам какво предстои за нас. Но това, което е ново, което се случи освен книгата и изложбата и въобще е разрастването на целия проект ВИШ в тези месеци, беше, че направихме една платформа Патрон, в която читателите, които харесват изданието, могат да ни подкрепят с месечен абонамент, той е съвсем символичен. И по този начин най-ценното в тази платформа е, че всъщност създаде една общност от хора, и в един момент, в който беше много труден за нас, ние не знаехме как ще се развие списанието. Тази общност и тези хора, между другото, и Теодор Ушев е част от патроните на ВИШ, за което му благодарим също. Но тези хора застанаха зад нас и ни показаха, че за тях е ценно и важно това, което правим, и това беше голяма мотивация за екипа ни. И може би тук е място да кажа, че тук сме аз и Светлю, но се надявам, че ни гледат и останалите. Това е Майя Стефанова, която ти добре познаваш, защото сте работили дълго време в Дневник. И Иван Димитров, който е писателят под, как се казва, под прикритието на журналист в нашия екип. Както и Мила Михайлова, която също много ни помага с всички неща. Наскоро имах така удоволствието да си говоря, или по-скоро да си пиша с Капка Касабова, която също е част от фестивала, покрай новата и книга „Към езерото“, и бях я попитал какво е всъщност да има план за нова книга през 2023-та, когато никой не знае какво ще случи през 2023-та, нали? И тя отговори, че да имаш планове не винаги има смисъл, но е задължително да имаш страст.
Така че според мен, действително, ако човек все пак има усещането за мисия, има усещането, че това, което прави, е нужно за някого и все пак и то нещо му носи, а нещата се случват. Спомена Светлио ти в началото, че началото на ВИШ е в Бургас, ВИШ тръгва в Бургас. И всички знаем, че особено регионалните медии са в, и винаги са били в, в тежка криза. Дори големите медии в България се справят трудно и в този момент и по принцип. И затова попитах, зададох и въпроса, свързан с платформата Patreon, в която всеки може да избере да дава дарения за ВИШ, като в резултат от това ще може да получи и броеве на списанието колекционерски. Зададох го, защото се чудя, има ли надежда всъщност за журналистика, подкрепена от читателите? И как изглежда за вас това? За мен определено има място и смятам, че до някъде това е бъдещето на свободната журналистика. Не само това, но и това. Тоест, за да бъде една медия по-свободна, е важно да има тази подкрепа от читателите. Аз, например, също съм патрон на Тоест, които основно са на този принцип. Всъщност, те се издържат изцяло от дарение и много се надявам и им стискам палци да покажа, че в България този модел е възможен и работещ. При нас издържането е по-скоро хибридно и за нас смятам, че това е по-адекватният вариант, защото ние се издържаме както от абонатите, които имаме в платформата Patreon, така и от реклама. Но аз смятам, че това е, рекламата не е нещо лошо и всъщност ние подбираме много внимателно хората, които включваме като рекламодатели при нас, защото мисля, че е важно и това всъщност е свързано с доверието на публиката. Случва ни се и да отказваме реклама за неща, които смятаме, че не е редно да се случва така. Например, преди години ни се обадиха едни производители на цигари, които ни казаха, нали, че искат да рекламират в изданието, но трябва да кажем, че това е редакторски материал, че едва ли не ние мислим така, което е абсолютно недопустимо. И разбира се, не се случи, въпреки че доста медии всъщност процедират по този начин. И от тази гледна точка, създавайки на една общност на едни читатели, които вярват в медията, имат доверие в тази медия, това дава много повече свобода всъщност и да можеш да разгърнеш потенциала си без да зависиш от странични фактори. Така. Според мен инстинкта да дадеш, за да получиш доста нов България. И според мен тези опции, които са свързани с групово финансиране, могат да дадат много добър тласък, могат да бъдат спасителни, както беше в случая на ВИШ, както и всъщност много пространства, издания и така нататък, които загубиха много средства в тази година, както и заради други сътресения през последните две. Това, което си мисля, че може би действително ще видим в следващите 4-5 години, как определени аудитории ще се консолидират. Според мен е голям тест за самите издания или въобще, който се възползва от тези опции, да може постоянно да, така се каже, да ангажира аудиторията и да я съхранява и да я разширява. Това, което е интересно, че според мен, нали, все повече хора са склонни всъщност да дадат. Всеки, да кажем, дава 5-6 евро за някакъв стриминг и така нататък. Тоест вече изкушението на пиратството е много по-малко. И според мен тези малки навици водят до нека да дам още малко и за това. Така че съм оптимист, че в следващите 4-5 години ще има все по-голяма подкрепа от самата публика. Това, което виждам като потенциална опасност е, че да правиш качествена журналистика изисква и навременна журналистика изисква доста видео и доста аудио съдържание, което се прави с по-скъпи средства. Така че има някои такива парадокси и подводни камъни, които ще видим как ще се развият. Или всичко ще се случва на магия, както се случва и до момента. Камелия спомена онлайн изданието Тоест. Светлио, ти работиш в ежедневник български, работиш за чуждестранни медии. Какво друго ви харесва на българския медиен пазар като издание и конкретно като списание за култура? И какво ви липсва? Предполагам, че може би липсва
някак си да кажем, може би откривателския нюх, много често да кажем, когато има някакъв повод, виждаме едни и същи личности, които са отразени по един и същи начин в много медии и предавания, така че наистина ще е хубаво да кажем този цикъл на хора и поводи да бъде разнообразяван. Това вече се зависи малко и от потенциал на поколение, общество, публика и така нататък. Но хубаво е, че според мен, ето сега да кажем, програмата издание, което се завърна. Така че според мен е хубаво това усещане на и да кажем позитивна конкуренция и въобще диалог между хората. На мен ми харесва, Светли беше написала много интересна статия за завръщането на подкастите. Ани пък прави страхотен подкаст «Градски детектив», но който ние сме фен. И всъщност тази подкаст вълна по някакъв начин запълва бавно една ниша, която беше незапълнена допреди няколко години в България. Това, което много неща липсват всъщност, но пък това е плюса да живееш тук на тази територия, че има много незапълнени ниши и това по някакъв начин може да бъде двигател, мотор да създадеш, да направиш нещо ново. Аз, например, много харесвах изданието, което направи Яна Лозева, Сфема. То беше страхотно като формат, хартия, доста визуално, с голям шрифт, който ние винаги се мечтаем, шрифта ни да е малко по-голям, да може да събираме повече. Страхотно издание, което обаче беше доста бутиково, точно заради това, че не беше направен компромис с качеството и с формата и за съжаление публиката, понеже е малко, не можа да си позволи да купува това издание прекалено дълго, може би. Друго нещо, което на мен лично ми липсва, е едно издание, което да разшири малко хоризонта и да излезе извън нашите собствени граници. Нали, говорим за издание за култура. Преди години си говорихме с Димитър Кенаров, който между другото трябва да споменем, че е един от редакторите на книгата и написа въвеждащия текст в нея. Че много ни се иска да създадем едно издание, което е печатно и онлайн, което да е посветено на Черно море. И всъщност в него да се включат журналистически материали, както и много визуални материали. И автори, които да бъдат от тези страни и самото издание да може да се разпространява, нали, да стига до една по-широка публика. И говорила съм си пък с един друг мой приятел, близък режисьор, който е грузинец и той това казва, ние сме едва ли не съседи от двете страни на морето, дали ни просто едно море, но не знаем какво се случва от другата страна на това море. Нямаме тази връзка, загубили сме тази връзка помежду си. Капка Касабова пък вчера говори на много интересна тема за тези граници, които си създаваме на Балканите, например. И защо не е пък едно такова издание в балкански контекст. Светли работи в едно такова издание, но то не е българско, нали така? Не. Да. Така че мисля, че това липсва в културната журналистика в България и някакси ми се иска скоро да може да разширим, не ние конкретно, но може би някой друг, хоризонта в една такава по-голяма медия. Като че ли липсва един среден слой в медийната ни сфера. Имам чувството, че много често сякаш имаме по-нишови медии, след което имаме всъщност по-големите. И все едно липсва според мен една среда, буквално и преносно, която всъщност точно да развива по-новите имена, в които те да имат. Някакси сякаш има, да, усещам някаква празнина между по-масовото и по-нишовото. Виж, за мен прави точно това, да се опитва да намери нови и свежи имена, това за което и вие казахте, че липсва, което на мен също ми липсва. И всъщност, искам да се попитам като журналисти, какво е необходимост да поддържаме този свеж поглед, дори след 8-10 години, в които сме се занимавали с това. Ние също ставаме по-възрастни, нашите интереси се променят. Според мен този ентусиазъм човек изцяло сам си го отглежда. За съжаление, да. Според мен не сме в среда, в която човек е подтикван. Така че човек просто трябва да се намери някакси своите хора, своите интереси и оттам насетне вече го има риска той да не бъде в балон, да не бъде в
а всъщност пък среда, която го захлюпва, така да се каже. Според мен всеки етап от развитието на човек или на професионалист, особено в медиите, води до абсолютна опасност човек да стигне и приключи до там. Да. За мен основен двигател винаги ще бъде любопитството, с което гледаш към света. И да, Светло е прав, че това е може би индивидуално качество, но много е важно всъщност и събирането и колаборирането с правилните хора, с хора, които са съмишленици, не просто хората, с които работиш, ами хората, с които вярвате в едни и същи идеи по някакъв начин, с които взаимно се вдъхновявате. Може би и тук е мястото да кажа, че ние избрахме издателство Женет 45 за издаването на тази книга и те много сме им благодарни, че се съгласиха да я издадат. Точно заради това чувство, че в тяхно лице виждаме едни съмишленици, едни приятели и хора, които виждат нещата до някъде по начин, по който ги виждаме. Ние ще разберат проекта и смисъла да го има. Светлива вече направи една прогноза за културният живот след пандемията. За това дали ще слезем от екраните и ще се върнем в реалния живот. Вие сте наблюдавате сцената от много дълго време. Ми е любопитно какви тенденции виждате в последните няколко години сред културните събития в България и как смятате, че те ще продължат напред през 2021, когато, надявам се, локдаунът ще свърши. Често казано, ме е страх да правя каквито и да е прогнози. Но според мен някои неща като позитивни тенденции биха се запазили, примерно големият интерес, който да кажем има към филмови фестивали и в България, дори бих казал и литературни събития. Музиката е нещо, което може би се оформи последните години като доста нишово всъщност и там ще е много интересно как хората ще се завърнат. И всъщност според мен големи рискове носи този процес, в който определени сфери трябва да възвърнат аудиторията си без гаранцията, че тя ще става по-голяма. Тоест, един вид трябва да се бориш за малкото, което си имал преди. И това е един от рисковете, според мен, пред някои така направления сфери. Според мен в съвременното изкуство е доста интересно, че там сякаш, може би, онлайн и реална среда успяха да си взаимодействат през тази година. Така че, може би, там няма да има големи загуби. Имам чувството. Може би, някои примери. По-скоро това, че да кажем, имаше много бърза реакция от страна на така наречените онлайн изложби, съдържание от страна на музеи, галерии. Тоест, аудиторията беше ангажирана по нейното внимание. И определени, да кажем, проекти създава диалог в обществото и съда обект на коментара, мисли и така нататък. Аз мога да допълня Светла само с една много положителна тенденция, която според мен дойде с пандемията и това е изсветляването по някакъв начин на независимия културен сектор. Всъщност, благодарение на тази криза и на пандемията ние разбрахме кой е в този сектор, кой е този сектор. Не мога да кажа, че се стигна до някакво обединение на сектора, но определено се стигна до много по-сериозен и задълбочен диалог. Започнаха да се чуват в него много по-силни гласове и се надявам, че следващата година ще помогне в тази посока хората да създават мрежи, да работят помежду си, да търсят начини да променят системата по някакъв начин и да търсят нови решения за този сектор, който всъщност до голяма степен движи и цялата култура напред. Визираш неправителствени организации, както и самостоятелни артисти? Да, целият независим културен сектор. Той има една група във Фейсбук, всеки може да я потърси и да види какво се случва там, но определено това, което се случва, е диалог, който трябва да продължи. Парадоксално е, разбира се, че сега, когато сме затворени вкъщи и когато навън е навътре, всъщност консумираме и четем, гледаме много повече произведения на изкуството, филми и книги, но по някакъв начин хората, които ги създават, са още по-ударени от тази криза.
И се надявам да намерим начин и чрез платформи като Patreon да ги подкрепим. Искам да ви благодаря за този разговор след Лю и Камелия и да ви помоля да споделите. Ал преди това ще чуем малко въпроси от публиката. Чудесен въпрос. Какви са най-дивите ви фантазии за развитието на ВИШ? Световна доминация. Да, мисля, че добре отговори Светлио. Нямаме фантазии за да създаваме медийна империя. Не знам, искаме се да може да продължим да сменяме формати и да изпробваме в нови формати, включително аудио и видео един ден. Въпросът беше, не знам, чули публиката, дали ВИШ планира книга цяла, тематична, посветена на една година? Мислили сме за друга книга. Честно казано, след тази, мисля, че трябва да мине малко време, за да се захванем отново с такъв проект. Но да, имаме идея. Не, тя не е посветена на година, защото в една година може да има всякакви теми и всичко да се случи. Но за сега няма да издаваме точно на какво ще бъде посветена. Какво мислите за безвъзмездното споделяне? Предполагам в интернет безплатно артисти да споделят своето съдържание. И на книгата, включително в дигитален формат. Ние сме споделили книгата в дигитален формат, даже още преди тя да излезе като книга, така че това сме го направили. Смятам, че разбира се е нож с две остриета, но има огромни позитиви в съвремието ни, това, че може да стигне наистина до много неща, много информация онлайн, много издания. Според мен вече сякаш онлайн и офлайн не се припокриват толкова като форми, а по-скоро определена част от съдържанието, когато излезе онлайн, много често тя води до физическия проект. Така че според мен действително имам доста потенциал в това всъщност двете форми да се допълват. Така че според мен безвъзмездното споделяне най-добре работи, когато всъщност води към нещо реално и физическо. Да, защото идеята ни беше да пуснем броя, за да може той да стигне наистина до възможно най-много хора, до възможно най-много читатели, докато книгата има по-скоро колекционерска стойност и тя е за тези, които искат да си я сложат в библиотеката и след години да се върнат и да кажат: ей, когато бях млад и дойде COVID за първи път. И се научих да готвя. Да. И да ремонтирам. О, да. Според мен е много добре, когато различните форми и начини за предлагане на съдържание влязат в някаква синергия, вместо да бъдат самостоятелно едно за друго. Според мен в начина, по който живеем в момента, е добре една част от информация да има своето отражение онлайн и физически, видео и аудио. Един човек може примерно да прочете една част от текста, да отиде в метрото, тогава да му е по-лесно да доизслуша въпросната информация, отколкото да я дочете. И според мен въобще всички тези корелации са ми доста интересни. Нека да кажем тогава на зрителите къде могат да намерят списанието и къде могат да намерят книгата, онлайн и офлайн. Новия брой на ВИШ може да намерите още от утре в тези места, които са останали отворени, а другите, по които затвориха, ще изпращат книжките с доставките си по домовете, така че следете в страниците ни в Facebook и в Instagram местата, на които може да откриете списанието, а книгата може да откриете, надявам се, в всички добри книжарници, както и в платформата BookLover. И да ни пишете също така като съобщение, ако искате да ви изпратим заедно с архивни броеве на ВИШ. Благодаря ви, че бяхте с нас. Софийския международен литературен фестивал продължава. Действително продължава и аз ви благодаря. Продължава след само 30 минути, когато ще си говорим с финската писателка Селя Ахава. Не съм сигурна дали произнасям правилно името Селя или Селя е първото. За Ахава реших, че е така. Надявам се, че ще може да бъда поправена от преводачите, модераторите в следващия разговор. Бъдете с нас след половин час. Yeah.
Thank you.